пукна с нея. Да, добра идея. Чай, още малко ще огледам. Нека има. А така. Ще засеем и дърво. Уч, готова е работата. Оп, едно дърво. Чакай, какво дърво се спална? Мога да вземеш вече нещата отгоре, ако... Да, сега ще ги взема. Да. Виж какво дърво се спална. Е голямо. Предното изгоря. Аха. И вие се поставяш. Знаеш какво ще направя? Кажи. Е така, за да не падаме. Добре. Аз ще побера пясъка. И така света на хитна без кактус. Май без него можем. Да си знае, да не падаме. Въпреки, че може би така ще е по-добре. Еми, изкошарихме всичко. О, време се връщаме, че с малко мога вече почна да се спалват. Ти Джан? Вземи факелата, ако искаш дете там. Взимам я. Трябва да правим само мечове обаче. Имам 32 кобълстон. Така, оставам работите. Значи нашата втора мисия ще е да направим портала. Да. Който е доста зор. Се запали. Верно е доста зор. Аз ще направя на тебе меч. А на тебе? И на двама ли ще направим? На тебе не, защото ти като пинеш, прекаляваш. Е? Така, ковчежето. И вече имаме достатъчно място. Аз ще чупа е така дървчето малко по малко. Ей ти меча, мога да се обърнеш да си го вземеш. Добре. А, спална се е скелет и крипър. Мистер Крипър. Дали да не дръпнем скелет? О, ти даже за два скелета. Имам ли? Имам меч. Сега ако завали сняг ще е много добре. Тя нека изчакаме първо. Малко. Добре. Ще направя мотичка. Нощта е пред нас. И... ето тук. Ще засееме. Само гледай да не им скочиш отгоре, че ще садна. Няма да им скачвам отгоре, обещавам. Да има. Падна, имам 6 саплинга в мене и една ябълка. А, така да има. 2 ябълки. Мана. Ето, приятел, заповяда една ябълка да си ги разделим. Мерси. Ей! А. И това е трудно! голямо, бе. Стига, бе. Взем да запалим. Пали, куче! Ужас. Да има. Рана да има, рана. Да, но то по един час така ги... Ами другото е да чупим дърветата и листата падат с време. Това е вариант, ама... Така виждам къде са дънерчета. Децата не се виждат. О, ще направя една бързаче, така му мрази вече да купая. Това е стъчка. Да, верно, една брадвичка. О, още една ябълчица. Много добре, значи. Да има да се чута в изобилие.
Атка, това е. С брадата си е друго. Абе, аз чух дали не ходят тръп на един. Хубаво ще ни трябва. Един... Колко ще ни трябва. Абе, има и ендърмен. И него ще убиеме. Бат! Ела. Искам да го убия. Ела. Аз надявам скоро да ги направят да пускат нещо, защото иначе... Иначе трололо. Даже експириенс май не дадат. Чай да оставя нещата, само меча да е в нея. Така... Добре, отивам да пробвам да дръпна някой. Добре. Трябва ми късмет. Доста. Въй колко крипър има. А те скелетите май ще изчезнаха, а има един там. Бой... Чупли нещо това? Тролна ли да? Да. Тролна. И сега като ме пусне на острова, Ще попадаш малко. доста ще... Добре. Добре, пусна. Тия дървета са наеха нещо. Какво стана, бе, ти? Добре, ще си направя нов меч. Първи има. Има материалец. Вече сме богати, бе. Пак ще отида да го дръпна. Всеки час. То път е на платформата. Има материал. Има материал. Материалец. Материалец, да. То падна, бат. Абе, какво е това, бе? Тролват. Абе, не, бе, там има някакво... Абе, бати зомбито. То грозно. Ей! Красиви зомбита няма. Идвам ти помогна да се правя с наравно. Не! Бата, аре кажи ми това нормално не. Какъв е този скелет там? Отивам и викам оп. Хейтър. Има скелет там, нима. Снежец. Така, да има. Сега ще направя една лопатка. Направи. Аз си правя поредния меч. Така. Там спавна с още скелети, паяци се спавнах. Добре, сега ще се пробвам вече да го доведа един. Ето го, идва. Това ни го захъпило. Очи с комбинация паяк ли? Да. Това ще бъде епик. Скривам се зад дървото. Не, зад дървото е опасно. Давай, мана са. Къде отиде? Давай. Не. Не! Лопатата! Нищо не падна. Нищо! Не! Това е тролна. Пада малко за здраве. Аз отивам пак. Искам картофи, искам от вас. Ай, стига, бе! Този свят ме мрази. Не! Фрифол. Пак има скелет. Това ме хейтва много. Yes! Ай, седни време. Това скелет и зомби, човече. Скелети много бутат. Кой ме шибна, бе? Какво стана, бе? Нещо май спална върху мене. Скелета уби зомбито. Скелетите хейтват дори себе си, нали знаеш? Да. Тихо да идем, аз съм без меч. Не, бе, не надо такое, бе. Не, бе. Не. Това ще падне така. Колко очи нямаше, ли? Не, стреличка само. Нищо. Отивам да дръпна поредния. Тук почна да става ден.
Ох. Идва. На този течер пак малко прилича на Ахмед the Dead Terrorist. It's Ahmed. Стой! God damn it! Oh, I'm in a lag, damn it! I kill you. Виж какво имам? Дай, върху тихото. И върху димето. Ще Тук направим няма да бодигард. порасне! Чай от другата страна. Махни след това. Така. И сега се молиме да падне... О, ето червено цвет, вземи го. Цвете от луната би. Без семена. Ако ще нямаш, нищо не падна. Нищо, поне цветници имаме. Ще го направя на... Трябва да покупаваме коблстон. Или не? Да ходим да направим портал, за да може да си направим безкрайен водоем. така. Да мога да купаваме двама. Чакай. Аз ще взема обсидиана и Аз ще направя малко коблстона. торчове. Ма не, малко ще ми трябва коблстон. Така че ще покупая малко. Добре. Аз ще изкупая още малко сняг. Да. Можете да направите такова. Бодигард. Бодигард. Ами да, то честно казано. Ама не трябва тикачка. Тиква. Чиква. Метеорих. Както вали сняг, само дядо Коля да чакаме да дойде. О, тук има ротен флеш. I'm coming back, sweetheart. Чука, напълна. Има ли някой? Вътре. Има ли някой? Няма никой, влизай серий. Имаме едно стринг. Добре. Тук всичко е ценно, важно. Между другото с стринг, как се правят тия... Че ми излезе от такова... Тези, които се свързват с стринг, дето се задействат. Просто взимаш стринга, ето виж, взимаш стринга, виж, обърни се. И го слагаш на земята с десното копче. Да бе, ама нали, от тази страна, примерно, трябва да се сложи едно като... Да, и от другата страна се слага. Ама как се правят тия? Не знам, не съм гледал. Защото ако могат да се правят, мога да си направим нещо така. То значи триплоайр ли, какво са бъдеш? Или хук ли, какво са бъдеш? Сега ще видим триплоайр. Добре, готов съм, аре ходим да палим портали. Порталито. Така, само да направя факелички. Мога да вземеш факели, да. 17 факли имаме. Фекали. 17 фекали. Чакай малко, че тук не е обезопасено. Това нали гръмна? Крипърчето. Да. Оу. Така. Правим тук. Сега е така, ще ги сложим, това ще ги махнем. А ти взе ли лавата или да отида да я взема? Не съм я взел. Е така да е обезопасено. Е така. Ще направя още на кирка обаче, да има, да се чувства.
Така. Обаче трябва да го направим така, че да не му минат мобове, а то пък някак спала. Май. Това ще ми стигна ли толкова? Трябва да Мен имам 3. Ако не ти стигне така. Извънредно. стигне. Така. Дърво? Да, точно това забравих да взема. Нищо. В безопасност сме, докато не се стъмни. Като се стъмни, умираме. Така. Трололололо. Та. И сега... Така ли беше? Май нещо такова. И от другата страна случай, за да има. Само едно. What the Ай. fuck. Най. Играя с 300 FPS. Машина, аз съм с 60. но аз снил. Снимах заради това, да. Знаеш какво? О, Някъде, може би... запали са. Дай. Дай. Духай! Аз се запалих. Аре бе, с някога си ме бе. То сняг е вълшив. Аре, порталче, запали се. Не, ще ни трябва още дърво, човече. Лош портал. Отивам да вземам, значи. Не. Тези ти изгоряха. Не се притесняйте, ще стане номера. Не ще стане как. Ние сме най-големите. Най. Най. Добре, сега трябва да се запали. Духай. Пей му. Луната спи, а крипър пърди. Я такова бе. Знаеш какво? Я реплейсни лавата да видим дали... Да, миналия път така се получи. Да видим сега дали ще стане. Ти виж, лавата продължава, аз се държа в кофта. Давай, запали са. То сигурно има някакъв по-така специален начин, ама ние нубовете. Сигурно има някакъв специален начин, да. Напук. Какво стана бе? Нищо. Чакаме да се запали. Ти ли искаш да запалиш? Ще бъдеш съпричастен на портала. Абе ако влезем се запаля и го и се кача тук отгоре, дали ще стане? Не мисля. На едно ще умреш. Добро ли? То вали с някак, как искаш да се запали? Трябва да се скрия тук на завете да не ми вали. Аре! Бърн! Аз отивам да копая малко. Аз тук ще повдигам духа на лавата да се запали по. Добре. Давай. Ей! Почай да гориш, защото още се пише. Ама ние нямаме лава, как ще такова. Идва Чакай, за ако... лавата. Тя малко, значи ако тук взема лавата, тя лавата остава пак. Тъй че... Дали ще стане номера? Не знам. Не, чакай. Ще оставя за всеки случай.
Я пусни от другата страна. Кажи Гошо, чакай малко. Кажи. О, викат ме зовет. О, запали се. Но то ще гори кабелстона, бе. Не знам. Ай, дрот се запали, ето бе. Дай. Да пали си портал, че моята си. Burn, please, burn. Иши. Тролалалало. Спирам да снимам за малко, защото ще хода хапна. Ху. Добре. И Това сега не вземе да се запали.